Значи аз предлагам да започнем от най-първата стъпка в фингърбординга, именно олито. Значи олито се прави с два пръста при избутване на дъската назад и след това рязко бутане напред. Значи най-лесният начин да започнеш да учиш оли е на крак, защото е най-меко и дъската се лепи най-лесно за пръстите. Ето, издаваш назад и това движение трябва да се повтаря, докато просто пръстите свикнат с това движение назад-напред. След като започнахме с оли на крак и може би го усъвършенствахме, сега е време да преминем на оли на твърда попивка. И ето то става последния начин. Значи, за по-начинащите е добре да опитат с три пръста. Аз лично така се научих. Издаване на дъската назад и после рязко бутане напред. Трябва просто да се усъвършенства това чувство за инерция. И оттам нататък вече се започва съвършенстването на трика технически с два пръста.